Здравейте на всички, аз съм Стан и училището започна отново. Щем, не щем. И в това видео ще ви покажа супер смешни ситуации, в които попадат различните типове ученици в началото на годината. Обаче преди това искам да ви напомня, че остават само няколко дни, в които може да ме оцените в играта ни с метро. Като изгледате предишното ми видео, ето това. След това отидете на metrochasia.metro.bg и ми напишете оценки на базата на това как съм се справил. И по този начин вие ще може да играете за супер яки Back to School награди, които раздаваме. Те са геймърски стол, мишки и клавиатури, както и слушалки. Отидете, гледайте видеото и след това ме оценете. А сега нека да видим кой е първият вид ученик в началото на годината. Вечно заетата. Те ми отговаря с закъснявани, бе. Гати, приятелката. Коли, кажи. Ало, бебенце, какво правиш, бе? Ми в час съм. Къв час, бе? По математика. Къв. Аха. Ти какво правиш? Що не си на училище? Какво училище, бе? Още е лято. Ма какво лято, бе? Ние вече започнахме 20 септември. Къде си? Не, не, ади да си говорим нещо друго, бе. Да сменим темата. Ти какво правиш? Час съм, нали ти казах? Ти псигати ти пресарката, бе! Вечно песистичната! Милица, какво говориш ти, бе? Да, снихай, госпожо. Да. Как се стигна? Аз усещам, това е гора! Гласа! А, госпожо, какво правиш, бе? Как е харите? Бяхте ли на моренци, на бестенчи, пичовите, поплажовите? Цаца? Какви сте безобразия, бе, Милица? Горе! Знаеш как ще кажа аз къде съм била? Я веднага заминава, идвай тук в час! Къде бягаш от часове? О, не, не, не мога, сега съм на бестенчи, бе! Глед, какво стане, нали виках ти, ще се видиме на есен с песен, нито ти запяли, нито шумата опадала, глед, копиче слънце отзад. Не могам се, ма като падна шумата ще додам, де. Бебенце, айде се извадиха топла цата свърка, соба да пак, бе. Гати, вечно на ханте, се има турмозът, бе, не изчакали още слънцето да падне. Да, това определено е този, който не иска да приеме, че ваканцията е свършила. Аз до голяма степен бях от тези. А следващите са тези, които в края на предишната година са имали някакъв кръш или пък някакво гадже, но на 15 септември така са малко несигурни как стоят нещата между тях. Хани Бубу, I missed you so much! Макса! Е, what's up? What's up, бе? 3 месеца ти звънен съсети за мен. Baby, you know I've been busy, заета. Busy, да. Имах си малко jetlag и също така бях в Калифорния. Няма била си на баба ти на селото, нали, да гледах как си снимаш и отзад тя жената реже палмата, се излагаш там. Well, you know, аз съм си инфлуенсърка. Голямата инфлуенсърка, аз имам повече последователи от тебе. Нека да сме power couple. Нища. Honey, think about it. Не, не, нища. Моля те. И какво? До 10 месеца ще ми предложиш брак. След това ще се оженим, ще стримваме на живо, след това ще забременея, ще се показвам baby too. Ето ще бъде baby influencer. Не, не. How about that? Не, не. No? Следват онези, които буквално отказват да тръгнат на училище. Богвеста, айде тръгай на училище, бе! Мамо, след малко! Няма след малко, веднага заминавай! Отпред! Искаме... Какво? Какво? Искам тук да влезна само! Веднага ги спирате рам! Не, не може, чакай, чакай! Макар, без малко, 15 минути ще се започнем с гоцимецова мачака отвъка да фащаме реса заедно! Е, мамо, чакай само да го мина това ниво! Какво ще минеш? Къде ще влезеш? Тя е проста, ще излиза веднага! Няма след малко! Че аз трябва да влизам да пускам днес, пет входни нива съм наредила, бе! А, чакай, този си кажа! Ма няма, чакай, веднага! Веднага ти казвам, ставай! Абе, мамо, се занимавам с твоите простащи! Няма да убиваш! Следващото не е точно някакъв определен тип ученик, а по-скоро ситуация, в която отиваш на първи учебен ден с майка ти или баща ти и се случва нещо такова. Ами, Гане, по вода да ти текне новата учебна година, майко. Мерси, мадър. Само ако мога така да се помоля, малко по-далеч да спреш от училище. Okay? Що бе, Гане? Върви ли ти са? Ами, не че ми се върви, просто е малко лейм майка ти да те кара на училище. А кой да те кара? Някой мистериозен пич, да кажем, окей? Еми аз не съм мистериозен пич. Еми да, ама си пич, мадър. Така че айде сега, тук е перфектно. Да, тук удобно ли е да спра? Да, удобно е. Но ето тук ли, удобно ли е точно? Да, спирай. Гане, чакай, искам да знаеш нещо. Обичам те, мамо, и аз. Не, не, не е това. Аз съм много стеснителна дама, която никога не бих направила нещо да зли постави пред съучениците ти. I know, mother. I love you. Bye, studios! Чао. Милата ми, как порасна!
си забрави тези. Сега как действам? Ако отида при нея да и ги дам, ще я стесна. При децата ще я злепоставя. Ох, мисли нещо едва доволовимо, незабележимо, дискретно да прошепна някак. Абе, Гане, да знаеш, че се забрави тези майко в колата и може да са ти нужни, ако искаш ела да си ги вземеш, да не идвам пред децата да те стеснявам, нали? Сигурен съм, че поне един път преди началото на учебната година сте отишли на фризьор и ви се е случило нещо е такова. Добре, моето дете, кажи сега как ти е просила, какво да си направи? Ами, Лелю, ето аз много искам нещо ново за учебната година да добре го направиш. Хареса ми как какво беше направила светлето. Да. Може би да ми намалиш дължините, да ми вкараш така малко обем отгоре, нали нещо модерно. Да, цвета нещо, бараме ли да го оставим така съм? Може, че ми писна светли. Нещо съвсем древно трябва, little is better, you know? Откъде знаеш английски? Ти кога го научи? Моля ти се, като ми набиха втората игла на шмайзър, така, ей, беше да спокъм за дойч. Nice to meet you. Very good. Да, ами, айде. Остай се сега, ще опраскам, но съвсем деликатно ще стане. Айде. Е, вуала. Ами, Лелю, ети, мен ще ме познаят ли така много дръзко? Ма нали знаеш, съм най-добрата, бе, ти ще кажеш, фифрусината е правила, те просто няма да питат. Леко съм ти обрала краищата, друга седмица ще дойде само малко на поддръжка. Те се завият нагоре. Дали? Ти сега като се срещаш, ще виж, ще стане по-добре. Значи, винаги се случва най-нелепото нещо. Отиваш на фризьора и му казваш, искам един пръст, е толкова да ми отрежеш от косата. Той обаче ти взима един пръст, е на така. И после отиваш като муле на училище. Дайте лайк на видеото, ако поне веднъж ви се е случило това нещо с фризьора. Да, случвало ми се и на мен. Дадахте ли лайк, защото ви пускам следващия тип? Ох, майко, що трябва да ходя днес на първи учебен ден, бе? Не може ли учи? Защото днес е първия бе, утре е втория. Не може на втория да се явиш като на първи бе. Пък и е тържество да видиш съучениците бе. Още им гледам, пълни партеляци. Ми госпожата да видиш бе. Неща. Айде, отивай, взимай този букет. Пак ли трябва да сия цветя, би? Значи как мраза, просто трябва да ги припекавам да пораснат. Не, бе, къде ще ги сееш? Те са изкуствени. Оф, хубаво. Какво ми обясняваш себе? Аз съм гражданка, нали знаеш, че не ги разбирам те зеленчуци. И като ги дадеш на жената, да й пожелаеш нещо хубаво, бе. Да е жива, здрава, свежа. Нещо свързано с цветята, бе, ма. Ти си умно момиче, ще го измислиш. Да, бе, вечно умната. Сега ги измислям с интенциите, бе. Не добре, бе, ще го измисля. Майко, накъде беше детската училището, бе? 5 minutes later. О! Госпожо, здравей, бе! Здравей, мило дете, как си? Добре, бе, взимай тези зеленчуци, мама ги дава да ти казвам да си по-жива, здрава като тях, бе, свежа. Ма не знам как се поливат, как се сяват. Ми те са изкуствени. О, не разбирам аз от сортовите, не съм зеленчучка. Като правих видеото, се чудих как да нарека предишния вид ученик, просто не знам. А следващия е този, който винаги прави драма за това. Майче! Майче! Майче, трябва да ходиш на училище! Майко, какво се развикала, бе? Не, аз само да ти кажа, моето дете, че 15 септември ще идиш на училище. Не, тъжи няма да отида. Ме, що си те такъв ребъл, бе, моето? Цял живот ребъл. Защото няма какво да облека. Нали, имаш униформичка с фишото, като знаеш какво елегантно, добре ти стои, също сложиш. Аз се помолих да отидем да ми напазаруваш за 15 септември. И почакайте един първо учителките да кажат какви учебни помагала искат, кои издания. Абе, майко, аз ти говоря за дрехи, бе, за мода, бе. Това, мислиш, че мога го носа, Мариела има същото. Ми то детето, защото е хубаво се изели. Това дали мога да го сложа? Това вече не е модерно. Всичко, значи всичко в мода се променя. Ма преди 3 месеца ги накупих ми тези трешки, бе моите. Еми да, знам, че е 3 месеца, обаче вече не мога да ги носа. Ето, виж го това. Край, не мога, хикса. Ма не дай така, знаеш как скачат цените, каква инфлация, бе майче. Тези жан видено възима, чувал си как съм стояла за банани, съм зъзнала. Вижте работи. Няма какво да обличам, да ти дам моята дрека да обличеш. О, не, то е Evergreen, изобщо не искам да го говоря. Що? Знаеш как ще отива? Има толкова по-драматични събития от това какво ще обличеш, като например, че следващия час най-вероятно имаш 5 входни. Не ги разбирам тези хора. Да, сега вижте следващия вид, който винаги държи всичко в ръцете си.
Ученици, той ви бе преговора. Следващия час входно ниво. Ама, госпожо, то следващия час е след междучасието. В смисъл от след малко. Еми, щом той се пада. Еми, значи не може. Що да не може? Ми, защото днес вече имахме едно входно по математика, не може две входни в един ден. Сори. Кой го е казал това? Правилника? Министерството? Мен кома бърка. Те от министерство да не идват вкъщи да едат боб. Директорката. А, щом шефката го е решила, коя съм аз да се мешам? Утре как ви? Утре е почивен ден. Оф, кафа, вие сте с вашите графици, честно, не мога да се оправя още от началото на годината. Еми, значи, ако си вземете един е такъв планер на стаж, се винаги в час, може да си записвате всичко, да си отбелязвате и винаги ще знаете кога може да направите входно ниво. Ти си го нашерал много малко дече. Добре, кажи кога си свободни за мое входно? Ми, така като го гледам, другия петък. Оф, аз баш тогава съм си записала час за триъгълник при Джиджи. Ма нищо дяш, аз кола съм да свала няколко упражнения от нята. Ай, пиши го тогава. Нещо от аз съм ги правил, но действително планера и органайзера помагат на много от вас. Получавам съобщения за това, за което наистина съм ви страшно благодарен. Така че ако искате да си поръчате планера, може да го направите и от тук, може да си го вземете от книжарниците. Не забравяйте да гледате предишното ми видео и да се включите в играта ни за метрочасия, защото остават наистина само няколко дни, в които може да го направите. От тук може да гледате последните две видеа, а от тук да се абонирате за канала ми. И това беше всичко. Хай, чао!